Пуснах пари! Това ни е любимо на всички. Обаче имам напредък само 2 турби. Така че днес разглеждаме какво взех. Айде! Започвам с бершка. Ау! Направо! Първо, цена 6 евро е скандална. Ще го облека, за да видите. Гледай за какво става въпрос. Материята е толкова мека. Много ми харесва, че ципа плътно догоре застава. Полу е. Толкова меко, удобно, като за вкъщи, като за навънка, за всеки ден направо е гърмеш. Следващото нещо, бягах от такъв тип дънки, като че ли са чумата, примерно. Широки дънки с ниска талия. Как ми стоят, аз като ги сложих в пробната си, да и гледам като луда. Само един лек проблем. И то е, че като всички дънки, ето тук тази част ми е голяма. Просто когато са долу, газа ми опъва, сещаш се. Отстрани също са ми малко големи. Обаче просто няма как да бъдат абсолютно моя номер, но стоят скандално. Не с чехли. Много ми харесват. Изобщо се чудя къде съм спала, че до сега не съм си купила дънки с ниска талия. Това е следващото нещо, което си купих. Само за 3 евро от втората употреба. В смисъл, това е находка. Вижте как е плетено. Някакси ръкавите са нито дълги, нито къси. Много е странно, обаче стои страхотно. Ще го съчетаем в друго видео, напишете дали искате. И последната дреха е тази пола, която е 40 лева или 20 евро. От Тера Нова с коланче. Мега сладка, вижте я. Плесирана, My Type. Другите 2 неща, които си купих, са от магазина на Кокос. Имат и онлайн магазин, знаете го, kokos.bg. Така става, като видя някакви неща. Толкова ми похвалиха този продукт на Харо Харо с черен ориз. Пише пробиотична есенция за кожната бариера. И направо било едно от най-добрите неща, които можеш да си сложиш на лицето. Хидратация, антиейджинг, всичко. И тези пачове, които в момента са най-мощните на пазара за околоочната зона. Напишете в коментари дали искате да ги тестваме заедно. И сега приключи моя скромен пазар, а сега в коментари дали да пробваме.